пируетите са основна група упражнения при уредът лента. Това е от най-трудните уреди, тъй като лентата трябва да бъде в движение през цялото време на изпълнението на композицията. Спирали и турлан. Сериозна грешка за Олга Капранова. Определено лентата не е най-силният юрет. Тук видяхме грешка, която ако бъде отчетена от следите по правил, това са змейки, спирали, 15-925. Това е оценката на Олга Капранова. Първи резултат за момента. Остава да видим